ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्या नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये नष्टप्रेष्वभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भागवत्युत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी। Идем от Шримад Бхагаватам, 11 песен, 15 глава. Текст 6. И 7. Ану Нимитвам Дехесмин Дура Шравана Даршанам Маноджава Кама Рупам Паракая Правешанам Свачанда Мриттур Деванам Сахакридану Даршанам Ядхасанкалпа Самсиддхи Агня Пратихатагати. Анурми Матвам, не е притеснявано от глад, жажда и така нататък. Дехе Асмин, в това тяло, дура, неща много далеч. Или далечни неща. Шравана, чувайки, даршанам и виждайки. Мана, джава. Движейки тялото със скоростта на ума. Камарупам, приемайки всяко тяло, което човек желая. Паракая, телата на другите. Правешанам, влиза. Сварчанда, според собственото желание. Мритю умира Деванам на полубоговете Саха, заедно с небесните момичета. Крида, забавления. Анударшанам, наблюдавайки Ядха, според Санкалпа, своята решителност, Самсидхи, съвършено постижение. Агия, заповед. Апратихата, невъзпрепятстван. Гати, чийто прогрес. Превод. Десетте второстепенни мистични съвършенства, възникващи от гуните на природата, са силата да се освободиш от глад и жажда и други телесни притеснения, като болки във врата и така. Слушането и виждането на далечни неща. Ако искаш, можеш да чуеш какво си говорят в София в момента. Слушането и виждането на далечни неща. Да предвиждаш за какво се напея. Мислиш на си. Пускам си камерата. Да движиш тялото си със скоростта на ума. Не искаш ли това? Как? Така. Ми така. Помислиш се, сега си помислям за Говардана. В Индия и съм там. Точно в този момент. Пред една маймуна. Това е. Да движиш тялото си със скоростта на ума. В момента, в който си помислиш за нещо и ти си там вече. Да приемеш всяко тяло, каквото си пожелаеш. Искаш ли? Примерно на птица. На сойка. И почваш да летиш, да улежаш, какво става да те мога. Или на лисица. Ти какво тяло ще избереш? Не знаеш още. Така, да приемаш всяко тяло, което пожелаеш, а това другото, да влизаш в телата на другите. Искаш ли? Да влизаш в тялото на другите. Приемаме вълмики първо. Влизаш в тялото, да видиш какво става. За какво си мисли, какво желая. Да умреш, когато пожелаеш, да наблюдаваш забавленията на полубоговете и небесните момичета, псари. Напълно да осъществиш своята решителност и да даваш заповеди, чието изпълнение не може да бъде възпрепятствано. Като кажеш на брат си, спри да пищиш, той спира веднага. Няма как. Не може да ти откаже. Спри. Това ще е много добро. Много добро ще е. Искам го това. Искам го това. Каквото кажа да става. Това са 10-те допълнителни. А помниш ли основните, кои бяха?
Миналия път. Поне едно не си ли спомняш? Да ставаш по-лек от най-лекото. Да. Okay. По-малък от най-малко. Допълните се по-малешко от предните. Допълнителните до по-добри са. Ама пак може да си голям. Може да си взем... Да, може да си голям. Да вземаш всичко, което си поискаш от където и да е. Е как? Е, това беше от предишните, от основните. Те са допълнителни. Да приемеш всяка форма на тялото. И паракая. Всяко друго тяло превеше да може да влизаш в други. И да напускаш, когато искаш. Да напуснеш тялото, когато си поискаш. Мъртю. Мъртю. В тялото. Ти е в черния. Да, навсякъде. Навсякъде. Нали има разлика? В тялото има ли се напред от двете? Е, ти като влезеш в тялото, си има пред си осъзнат за тялото, което означава, че и в ума усещаш, усещаш телата. А не, че влизаш в някакъв форма. Девът може да го управляваш, човек. Можеш. А другата това... душа осъзнава ли, че... Че си влязал. Влязал в тялото. На едно място ли се навърт там? А може би, ако тя е осъзната, осъзнава, че... Може би чрез полубоговете, нали беше споменато, че чрез полубоговете. Които управляват за телата. Може би нещо такова ще. Е, другия въпрос, но... другата душа е съгласна. Не, обикновено не. Не е съгласна, че ще пъш карма. За да е като обладяване. Обладяване. Това нещо са някакви мистици. Влизаш в тялото и поемаш контрол. Другата душа ще чака. Да. Или ако има някакви материални... Не, по принцип тези души са, те са развити. Другото е, че също така не е задължително да е в този смисъл, че завладяваш това и потискаш, може просто да влезеш и да, да усещаш. Другата душа си използва тялото, ти си просто вътре и изпитваш, което изпитва. Като шанкар, като шанкар, да. Скрита камера, влизаш и използваш се телата. Тио има едето, искат някой да влезе в тялото. Да. Има всеки. Духовите ми като тя не е от тяло. Примерно, някой боксер му да иска Мохамед Али да му влезе в тялото преди битката, да му помогне. Да. Примерно. И го обожава и го самоли. Добре, 8 и 9 текст продължават съвършенството. Трикала гятвам съвършенство или съвършено знание за минало, настояще и бъдеще. А? Искаш ли? Съвършено знание за минало, настояще и бъдеще. Да знаеш всичко, което е станало в миналото. Това е най-основното. Най-основното. Това ще е много добре. Да знаеш какво ще стане в бъдеще. Кришто е Кришто. Да, но тук така, той го дава това съвършенство и те, които го имат, знаят. Трикала гя. Имат знания. Адвандвам. Незасегнати от двойственостите на горещината и студа. Никога не те е студено или твърди горещо. Пара на другите. Чита, ума, ади и така нататък. Абигията познава. Агни на огъня. Арка, слънцето, амбо, водата, виша, отрова. Ади нам и така нататък. Пратиштамбха да възпре силата, апараджаяха да не е побеждаван от други, апараджая. Етат тези час също, удешата, просто като споменава имената или характеристиките, прокта са описани йога на системата йога, дхарана на медитация, сиддхая. Съвършенства. Я, чрез които дхараная, медитацията. Я, които съвършенствата. Сият може да се случат. Ятха, чрез тези средства. Ва или сият може да станат. Нибодха. Моля те, чуй или научи ме от мен. Сега ще разберем как точно да ги постигнем тя съвършенства. Силата да знаеш минало, настояще и бъдеще. Търпението или да можеш да търпиш горещини и студ и други двойствености. Да знаеш умовете на другите. В момента знаеш ли за какво си мисли? Не. Но с тази сила ще можеш да знаеш. Да познаваш умовете на другите. Да възпреш влиянието на огъня, слънцето, водата, отровата и така нататък. Еми, така не ти влияят.
пиеш отрова и нищо ти няма. Ние го седнеш на слънце. И да, като, се, като се седнеш на слънце, нищо. Нищо ти няма. Няма. Да останеш непобедим от другите. Тези съставят пете съвършенства на мистичния процес на йога и медитация. Аз просто изброявам тези според техните имена и качества или характеристики. Сега молите, научи от мен как специфичните мистични съвършенства възникват от специфични медитации и също определени методи. Пояснение. Според ачарите, тези пет съвършенства са смятани за по-ниши от другите вече обяснени, тъй като те включват повече или по-малко обикновени физически и умствени манипулации. Според Шила Мадва Ачария, съвършенството наречено Агняр Камбу Виша Агням Партиштамба, или да задържиш влиянието на огъня, слънцето, водата, отровата и така нататък, терминът и така нататък се отнася до това човек да остане незасегнат от всякакви или недостижим от всякакви оръжия, а също и атака от зъби и ногти, бой, проклятия и други такива източници. Какво ще кажете? Зъби, ногти, бой, проклятия и други подобни. Направо да станеш мисти. Зъби, ногти, слагат. Всякак в проклятията. Добре. Сега ще научим как става всичко това. Бута сукшма и фините елементи. Атмани в душата. Маи в мен. Татматрам. Фините форми на възприятие. Дхараят. Човек трябва да се концентрира. Манаума. Аниманам. Мистичното съвършенство речено анима. Авапноти постига. Татматра. В фините елементи. Упасък. Упасък. Обожателя. Мама, мой. Виждаме тук. Мистични съвършенства, но медитация върху Кришна и опасъка мама. Моя обожател. Този, който ме обожава в моята атомна форма, проникваща всички елементи, съсредоточава ума си в тази форма и постига мистичното съвършенство, наречено анима. Свърх душата. Да, медитираш върху формата на Бога във всеки атом. Анима се отнася до мистичната способност човек да стане по-малък от най-малкото и така да е способен да влиза във всичко. Върховната божествена личност е в атомите и атомните частици и този, който съвършено съсредоточи ума си в тази финна форма на Бога, постига мистичната сила, наречена анима, чрез която може да влезе дори в най- твърдата материя, като камък. Ще влезе в камък. Там да стои за мен. По-скоро искам брат ми да спира. Това като кажа спири, той да спира. Това е по-важно от влизането в камък. Какво да правиш този камък? Ма да влезеш в ума на някой, да видиш какво си мисли, това да искаш на него. Аз има нужда от въпроси. Да, да. Вместо да питаш, просто влизаш в ума ми, сканираш всичко, което знам и си получаваш цялата информация. Да. 11. Махат татва на съвкупната материална енергия, атмани на душата, маи в мен, ядха, според самстам на определена ситуация, мана ума, дадхат, съсредоточава, махиманам, мистичното съвършенство, наречено махима. Авапноти постига. Буданам на материалните елементи, че аз също притък, всеки един индивидуално. Превод. Този, който се съсредоточи ума си в специфичната форма на Махататва и така медитира върху мен, като върховната душа на съвкупното материално съществуване, постига мистичното съвършенство, наречено Махима. Като продължава да бъде вглъбен, и да потапя ума си в ситуацията на всеки индивидуален момент, като небето, пространството, въздух, огън и така нататък, прогресивно постига величието на всеки от тези материални елементи. Само... Въпрос имаш? Просто блес.
материалния свят има ли такива хора, които имат мистични? Има, има, как да. Има такава планета, която се казва Сиддхалока. И там всички, които се раждат, вече ги имат тези всички съвършенства. На всички. Всички, да. Такава е планета. Порождение. Тук така трябва да медитираш, да въздържание, да правиш, да не ядеш шоколад. Няма такива работа. Въздържаш се от всичко и медитираш много усилен по цял ден. Контролираш си ума, дишането, спираш дишането и после вече постепенно почваш да ги развиваш тея. А там се раждат. Раждаш се и вече ги имаш всички тези мистични сили. Сиддхалока. Спираш дишането, тогава почваш да ги развиваш. Не, там ще там всички ги имаме. За какво ме е да, за какво ме е да работил се? Да, нямам нищо специално, искам тук. Има безброй стихове в ведическата литература, като обяснява, че върховната божествена личност Бога е качествено не се различава от неговото творение. И така един йоги може да медитира върху съвкупното материално съществуване като проявление на външната енергия на Бога. Когато йоги се установи в тази реализация, че материалното творение не се различава от Бога, той постига съвършенство, речено Махимасиди. Като осъзнае присъствието на Бога във всеки индивидуален елемент, йоги получава или постига силата, величието на всеки, нали, на този елемент. Обаче чистите предани не се интересуват много от такива съвършенства, тъй като те са отдадени на върховната божествена личност. Бога, който проявява такива съвършенства в безгранична степен. Така че не ти трябва отделно да имаш съвършенства. Просто се свързва с Кришна, той ги има в безгранична степен. Той е начин, имаш всичко. Винаги закрилен от Бога, чистият предан съхранява ценното време, за да повтаря Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Рама. Сместява време, вместо да медитира върху материалните елементи. Така те постигат чистите предани за тях и другите. Постигат за тях и другите сам сети или върховно съвършенство, чистата любов към Бога, Кришна съзнание, чрез която човек увеличава своето съществуване или достига съществуване отвъд съвкупното материално творение и достига духовните планети, наречени Вайкунта. Така, следващата мистична сила, текст 12, Парамано Майе, във формата на атоми, читам неговото съзнание, Будда нам, на материалните елементи, Маи в мен, Ранджая, прикрепяйки Кала на времето, Сукшма, Фин, Артхатам, субстанция, йоги, един йоги, Лагима нам, мистичното съвършенство, Лагима, Авапнуят, може да постигне. Превод. Аз съществувам във всичко. И затова съм същността на атомичните конституенти на материалните елементи. Чрез прикрепването на ума към мен в тази форма, един йоги може да постигне съвършенство, наречено лагима, чрез което да осъзнае фината атомна субстанция на времето. Пояснение. Шримад Бхагаватам подробно обяснява, че кала, времето, е трансцендентална форма на Бога, която движи материалния свят, тъй като петте груби елементи са съставени от атоми, атомните частици са фината субстанция или проявление на движенията на времето. По-фино от времето е самият върховен Бог, който разширява своята енергия като фактора време. Като разбере всички тези неща ясно, един йоги постига лагима седи или способността да стане по-леко, най-лекото. Което може си представиш, да, от фините атомни числи сила.
13. Дараян, концентрирайки май в мен, ахам татве в елементите на фалшивото его. Елемента на фалшивото его, мана, умът, вайкарике в това, което е създадено от гуната на доброто, акилам, напълно, сърва на всички живи същества, индриянам на седивата, атматвам, собственост, праптам, праптим, мистично съвършенство да получиш. Прапноти, да го вземеш, матмана, един йоги, чието ум е съсредоточен върху мен. Превод. Съсредоточайка ума на съвършено в мен, в елемент на фалшивото его, породено от гуната на доброто, един йоги постига способността на мистичното придобиване, чрез което той става собственик на сетивата на всички живи същества. Той получава такова съвършенство, тъй като умът му е погълнат в мен. Ставаш собственик на сетивата на всички. И така може да се наслаждаваш с всякакви сетива. Пояснение. Важно е, за да се разбере. Едновременно. Ставаш собственик на всички сетива на живите същества. Няма и друг собственик. Кришна, Ришикеш. Той постига това съвършенство заради това, че е погълнат. Ума му е погълнат в мен. Манмана. Манмана. Баба Мат Бакто. За всичко трябва манмана, Кришна каза. Важно е, за да се придобие всяка мистична сила, човек трябва да се съсредоточи ума си върху върховната божествена личност. Шрила Бхактисиданта Сарасвати Такур казва, че тези, които се стремят към такива съвършенства, без да се съсредоточат ума си върху върховния Бог, постигат грубо или нише, по-нише отражение на всяка от тези мистични енергии. Тоест пак можеш да постигнеш, ако не обожаваш Кришна, само че не е истинско, не е the real thing, имитация. Нещо, фокуси. Някакви фокуси мога да правиш. Тези, които не са осъзнати за Бога, не могат действително да синхронизират умовете си съвършено с вселенската функция и затова не могат да достигнат или да извисят техните мистични съвършенства до вселенската платформа. Вселенското ниво. 14. Махати в Махататва, Атмани в свръхдушата, Я, този, който сутре, характеризиран от верига на плодоносни дейности, Дарае, трябва да се концентрира, Маи, мен, Мана сам, умствените дейности, Паракамям, мистичното съвършенство, наречено Паракамя. Какво беше Паракамя? Камя значи желание. Изпълнявам всичките си желания. Като имаш каквото желание да имаш, може да го изпълниш. Паракамя. Парамештям, най-съвършен ме от мен, виндате, постига или се наслаждава. Авякта джанмана, от него, чието появяване в този свят, чието появяване в този свят не може да бъде материално възприето. Превод. Този, който концентрира всичките си умствени дейности в мен, като свръхдуша. Не е лесно да постигнеш тя съвършенство. Всичките дейности на ума трябва да ги концентрираш. Няма една мисъл, която да не е свързана с Кришна. Да. Този, който концентрира всичките си умствени дейности в мен, като свръхдуша, на тази фаза на Махататва, която проявява веригата от плодоносните дейности, постига от мен, чието появяване отвъд материалното възприятие, най-съвършената мистична или най-прекрасната мистична сила е наречена Паракамия. Шила Вира Рагава Ачария обяснява думата сутра или нишка е използвана тук, за да обозначи, че Махататва поддържа плодоносните дейности, също както един конец поддържа наниза от перли. Така, чрез фиксирана медитация върху върховната божествена личност, този, чиято душа е, който е душата на Махататва Кришна, човек може да постигне най-прекрасното съвършенство, наречено Паракамия.
А авиякта джанманай означава, че върховната божествена личност се появява от авиакта или духовния свят. Или че неговото раждане е авиакт, отвъд възприятие на материалните сетива. Докато човек не приеме трансценденталната форма на божествената личност, няма възможност да постигне паракамия или някоя друга истинска мистична сила. Това се е бахтион, като казваш. Вишнау, на Бог Вишну, свърхдушата. Три Адхишваре, върховният властелин на Майя, която се състои от трите гуни на природата. Читам, съзнанието, дараят се концентрира. Кала на времето, изначалният двигател. Виграхе във формата саха, той, йоги. Ишитвам, мистичното съвършенство да контролира. Иша. Арапно ти постига кшетра гня, съзнанието на съзнателното живо същество, кшетра и тялото с неговите обозначения. Чуда нам потиква. Превод. Този, който поставя съзнанието си или съсредоточава съзнанието си върху Вишну, свръхдушата, изначалният двигател и върховния бог на външната енергия, състояща се от три гуни, постига мистичното съвършенство да контролира другите живи, другите обусловени души, техните материални тела и телесните им обозначения. Това може и да контролира. Да. Просто трябва да се съсредоточиш напълно върху Вишну, който е изначалният двигател, и ще можеш да контролираш всички души. Искаш ли да контролираш всички? Дори баща ти. И брат. И брат, и брат, най-вече брат. Ти ли контролираш? Понеже аз съм слушам лекциите в къщи, но съм изоставал назад. И сега Кришна обяснява... Ти си две глави назад. Не, добре. 27 дена съм назад. Okay. И Кришна обяснява сега на Удава някакви неща свързани с различни теми. Сега му обяснява за това е за имперсоналистите. Не, това е йоги, или... това за йогите. Да, ми персоналисти, не, тук всичко е медитация върху него, върху него. Така че това е персонална медитация върху формата на Кришна. Но е за йогите, йогите, които се стремят към тези съвършенства. Това е различните процеси. Той просто сега му да разказва по друг начин, други думи. По-подробно. По-трон. Пояснение. Трябва да помним, че мистичното съвършенство никога не дава възможност на живото същество да предизвика върховенството на върховната божествена личност. Всъщност, човек не може да постигне такива съвършенства без милостта на върховния бог. Така, силата за контрол никога не може да освети плана на Бог Кришна. Аз съм великият контролер, ама не последния, не крайния контролер. Човек получава възможност да прояви мистичен контрол само в ограниченията на законите на Бога. И дори велики йоги, които пренебрегват закона на Бога с така наречената си мистична сила, в крайна сметка ще бъдат сериозно наказани. Както се вижда в историята на Дурваса Муни, който проклял Амбариша Махарадж. Значи върху Вишну трябва да митираме. А сега Нараяне, във върховния бог Нараяне. Турия Акие, познат като четвъртото или четвъртата природа, отвъд трите гуни на материята. Бхагават, изпълнен със съвършенства. Шабда Шабдите, известен нас от думата мана, умът, маи, в мен. Ададхат, поставяйки йоги, един йоги, маддхарма, надарен с моята природа, вашитам, мистичното съвършенство, речено вашита, и яд може да постигне. Един йоги, който се съсредоточи ума си в моята форма на Нараяна, известен като четвъртият фактор, мутурия, изпълнен със съвършенства,
получава или постига моята природа и така развива мистичното съвършенство, наречено Вашита. Пояснение. Бхагавад Гита 7.13 Бог Кришна казва: объркани от трите гуни на природата, добро, страст и невежество, целият свят не ме познава. Мен, който съм отвъд гуните и съм неизчерпаем. Така Богът е наречен Турия. Или четвъртият фактор, отвъд трите гуни на природата. Според Шила Вирарагава Ачария, Турия също означава, че Богът е отвъд трите обикновени фази на съзнанието, а именно будно състояние, сънуване и дълбок сън, безсънищо. Бхагава Чабда, Шабдите означава, че Богът е наричан Бхагаван или притежателят на безброй съвършенства. Основно красота, слава, богатство, знание, отречение и интелигентност. В заключение, човек може да постигне мистичното съвършенство, Вашита, или свобода от гуните на природата, като медитира върху Бога, като Турия, четвъртия фактор отвъд тези гуни. Всичко зависи от благосклонността на върховната божественичност. Само нещо. Да. Мистични съвършенства или не, всичко зависи от Кришна. Но това беше интересно съвършенство. Да го имаш баш и там. Да не си докоснат от гуните. Затова трябва да медитираш върху Нараяна, който е на нивото Турия. Затова го подчертавам. Гуните само. Гуните ни лашкат и ни мачкат. Бълбука. Бълбука. Вълните. Хабудубубай. Някой път се издига нагоре, някой път ме потапя. Гуната на невежеството. Повече сме потопени. В Кали Йога Прабхупад казва. Всички са в гуната на невежеството. 99%. Малко се раджа с удрен на време. Тежка ситуация. Да, там огъня и ума в Кали Йога просто. Как да го съсредоточиш? Добре, трябва да се ползват те по някакъв начин, те техники. Иначе бах Йога. Трябва борба. Да. Това е също, пита и Кришна му казва, ще става ли с нова опита. То същата работа. Тоест, като го търпаш, постоянно да изхлощен, да не се довършиш, няма значение. Практика не е прибързаност. Да. През денето му правиш, постоянно трябва да го дърпаш. Ето ти, нали искаш имперсонална медитация. Има и за тебе нещо. Не, аз само видам, защото така прояви силен интерес към това. Това е сега обяснението за персонаж. Ниргуне брахмани маи. Ама пак има маи в мен. Пак в мен. Ниргуна без качество. Брахмани, брахман. Маи в мен. Дхараян, концентрирайки се. Вишадам, чист. Мана, умът. Парама анандам. Най-вищо щастие. Апноти постига ятра, където кама, желанието, авасията е съвършено изпълнено. Превод. Този, който се съсредоточи чистия си ум върху мен, в моето проявление, като безличностен браман, постига най-голямото щастие, където всички желания са съвършено удовлетворени. Моето проявление. Не, парамананда. Парамананда. Духовното осъзнание е парамананда. Това е от... Нали, ананда значи блаженство, парама висше блаженство. И това е думата за духовно за осъзнаването на браман. Кришна го казва в текста на 18 глава. Кой беше 54-ти ли беше? Брама Бхута Прасанатма. Прасанатма, напълно удовлетворен. Но е Парма Ананда в Тайтирия Упанишат.
се дават нива на щастие. Като базисното една единица е на млад цар, който притежава всичко, красив, образован, богат, владее всички. Това ти е ниво. Може се наслаждаваш на каквото си поискаш. Една единица. И следващото ниво са, нали, нищите полубогове, Гандарвалока, повище и така нататък. И се по 100, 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 докато стигнеш до Брамалока, там, нали, най-вижто в материалната се, вече като обаче достигнеш Браман, там е последното по 100 и става, нали, нали, с много-много цифри това щастие. Не можеш да го измериш. Това се казва осъзнаването на Брамана, нали, реализацията е Парамананда. Обаче за преданите, които не се стремят към формата на Кришна, която той казва, това е моята, т.е. не форма, проявление като безличностен Браман, Ниргуна Брама. Нали, Кришна също говори за Ниргуна Брама. Ето тук. Човек, който медитира върху това мое проявление, постига тая Парамананда. Но за предания, тая Парамананда на Браман е колкото щастие, колкото да сравниш водата в отпечатъка на теленце с океан. От личностното общуване на Скръща. Така че там е Парама, Парама, Ананда. Това е все едно шеста глава на Бхагаватката. Така да. Сега тази глава на шеста. Чакай, само прочетахме ли коментари. Микс. Да, тук говори за съвършенствата. Парама, Ананда или най-великото щастие тук означава най-великото материално щастие, тъй като ясно се казва Шримад Бхагаватам, че предания няма лични желания или кама. Този, който има лични желания, със сигурност е в материалния свят. И на материалното равнище най-великото щастие е кама васаита сидхи, или съвършенството, да получиш всичко, което желаеш. Предания не желае. Няма лични желания, затова не го интересува камава саита, сиди. Има само едно желание. Какво е желанието на предане? Да служи на Кришна. Следващия път ще прочетем върху какво трябва да медитираме, за да останем незасегнати от глад, жажда и така нататък. Смърт, скръп и иллюзия. Stay tuned. Това е целта. А понякога се хващам, че имам такова настроение. Идва ми някакво желание. Обаче хващам страх от това желание да искам да го реализирам. Защото знам, че ще доведе до някакви лоши последствия. А, добре, нали? Или е зле? Що да е зле? Нали, това е готино така, като се случи. Като се оплашиш. Еми, да, от защото собственото си желание. Да, примерно. Защото виждаш ясно последиците. Да. Както Кришна казва. Много ясно. Раджа Гуда. Ти в началото си кажеш, какъв нектар ме чака. Обаче знаеш, знание означава, знаеш, че идва отровата. Та ти това казваш. Виждам чашката с нектар и си казвам, еха, е това, е сега ще я грабна. Да. Обаче интелигентност. Ами отровата след това. И не е пропускай. И се хващаш. Но някой път, нали, интелигентността е слава. И ума казва, абе, обръщай чашката. Отрова, не отрова. Ще го мислим после. Колко да те боли? Еми това е. Сме не интелигентни. Това означава интелигентност да го приложиш. Иначе знаеш нещо. Боже, не я прави, като стари да. Прави, да, да, ама не. Други, които стоят нивото, където само чакат да е мини, и пак се хвърля. Даже не достигат реализацията. Цяло е да изпитат нектара, пък другото, то е отречение. Да, да. Да изпитат пак нектара. То трябва, то е като разнообразие просто. Иначе само нектар, че не образно. Добре, нещо друго.
Шрила Прабхупада Ки Джай.